Преди да продължим с крижалите, искам да прочета още няколко думи от анотацията към съкралното българско слово, неговото етимология. Вероятно ще бъдете изненадани, но доктор Вергилий Кръстев преди 25 години предсказва написването на тази книга. Цитирам. Ето защо се търси ученикът, който да застане зад словото на всемировия учител Бен Садоно, което е слово на Бога, да го защити, като направи от него неръкотворен дом на своята човешка душа и дух. Търси се такъв ученик и той трябва да се изяви. Търси се такъв ученик и той трябва да се прояви. Верността на ученика към учителя се изпитва чрез словото, което той трябва да претвори в живота. Амин. Затварям кавичките. В изгрева на Бялото братство, втори том, Житен клас, София, 1995 година издание, на страница 29. Предсказанието се сбъдна. Чета вече части от анотацията. Предсказанието се сбъдна. Ученикът се появи, прояви и защити сакралното Божие Слово, предадено ни от всемировия учител Бен Садоно. Книгата е факт. И не само това. Без да съзнавам, познавайки и общувайки с този ученик, аз го описах тук точно така, както е предрекал доктор Вергилий Кръстев. Ще се яви един от человеческите синове, който ще носи името верен и истинен ученик на всемировия учител Бен Садоно, казва доктор Вергилий Кръстев. И той ще извърши волята Божия да съхрани и запази и предаде на следващите поколения скрижалите на Бога за човечеството от шестата раса. Амин. Пак там, от същото издание. От само, че на страница 100. С написването на тази книга, скрижалите на Бога вече не просто са разкрити. Те са поверени на нас, читателите, от които зависи бъдещето. Затова тази книга не е за случайни хора. Тя е за избрани. Петър Аспарухов Ангелов е бил избран да ги поднесе. Избран да приеме истини, които на пръв поглед не звучат като фантастика. На свой ред той е направил своя избор. Кога и как да ги поднесе на други избрани хора. Благодарение на него сега държим в ръцете си книга с неподозирани досега разтърсващи факти. Те са предизвикателство и проверка на зрелостта и готовността на всички духовно осъзнати и търсещи хора да преосмислим своя житейски път, да работим в изпълнение волята на Бога и да служим на истината тук и сега. Сега вече давам думата на Петър за скрижалите. Да. Благодаря. Ще ми извините за отклонението, искам да ви покажа нещо. Най-интересното, второто чудо или третото чудо, че на Земята имаме нови скрижали. Сензационна новина, която никой друг не е възприема като сензационна, никой не знае за нея, а те са дадени още 1898-1900. Още тогава са дадени. И стоят, отлежават, ние ги подминаваме. Какво означава думата скрижал? За да почнем да го осъзнаваме, трябва да сме наясно, да постулираме формулата. Скрижал означава думи, които самия Господ изрича, а не духовните учители. По времето на Моисей, Господ Яхова му диктува 10-те Божи заповеди. Минали са 3500 години от тогава.
Ако следите изданията на западната култура, филми и изследвания, сумът и бестселери се появиха книги, Дан Браун и Сие, измишлятини. Имаше даже един филм, бяха направили англичаните. Много сериозен филм, мащабна продукция, с такива масови сцени, на битки. Обаче, как възприемат западния свят скрижалите 10-те Божи заповеди? По най... Извинявам се за израза, по най-селския начин. Ами Моисей се качил на планината и седнал на един камък, докато си пие кафето, казал сега, бе я да изчукам нещо на този камък, какво да измисля, ще им измисля 10 заповеди. И започнал да си ги измисля той. Написал ги, гъртал ги на камъка и казал, сега ще сляза и ще им каже, че са от Господ. Това са измишлятини. Което означава, че равнището в съвременното на западноевропейската цивилизация не може да приеме трансценденталния факт, че Господ може да диктува. Не може. Е, те още за 3500 години не могат да приемат този факт, а ние се вече им поднасяме нови скрижали. Е, следващите 3500 години я ги осъзнаят, я не ги осъзнаят. Преди малко казах, предишните разговори, че те се дават в края на епоха. Свършва епохата на рибите, започва епохата на водолея. Праща се нов духовен учител и за да може този учител да работи на земята, му се дават в ръцете скрижали. Свещени писмена, които да му дават енергия, които да му дават сила, упование и които да му дават основата, на която той да стъпи в основанието на своята школа. Това е смисъла да се дават тия скрижали. И затова при идването на учителя, освен скрижалите, той трябва да работи и с Библия. Ето това нещо също не го осъзнава. Библията, с която работи учителя. Коя може да бъде тя? Вулгат? Може би не. Библията, с която работи учителя, не е католическия вариант. Не го приемат отгоре. Старогръцкия вариант? Не е тя. Православна Библия? Не, още е нямало написано. И тогава от небето изпращат преводачи, и тогава Петко Рачев Славейков се ражда на земята и никой не знае, че главната му мисия на този свят е да редактира Библията, с която да работи новия миров учител. И затова Библията, която екипа от учени съставят, тук някъде имах даже снимка на този екип. На страница 239 година. Екипа, последните преводачи работили върху превода на Библията. Казвам последните, защото преди тях са работили Константин Фотинов и Неофит Рилски. Виждате доктор Елиас Рикс в центъра, като координатор и най-главен майстор на Словото, който може всеки един стих от Библията да го свири с древния сирийски текст, с древния текст на арамейски език, с древни халдейски текстове, с всички древни текстове да го сравни и да каже да, това е автентично, това е оригинал. След което го дава на Петко Рачев Славейков да си каже последната дума. Защо Елиас Рикс, този полиглот, владееш 20 езика, дава върховната дума на Петко Рачев Славейков, който не може, лингвистично не може да му стъпи на малкия пръст, дет се казва. Защо? Ами защото Петко Рачев Славейков
за разлика от Елиас Рикс, е окултист. Никой не го знае това. Обаче, като се видят неговите книги, той е издал окултна книга по окултни тайни. Такава книга е издал. Първо. Второ, Петко Рачев Славейков владее църковно-славянския вариант, църковно-славянската Библия. И дава формулировки, които са уникални и които Елиас Рикс одобрява и се съгласява. Формулировка, която я няма в нито една редакция на Библията. Нито латинска, нито английска, нито старогръцка, нито една редакция. Където в другите редакции пише, Господ казва, аз съм този, който съм. Звучи като игра на думи. И те започват да анализират богословите, колко велико се е изказал, колко добре, възможно е така да е казал. Обаче в църковно-славянски вариант се въвежда едно понятие, което даже в еврейския оригинал го няма. Това е понятието съй. С ерай. И това понятие го има само в Библията, мисля, че е четвърто издание, оригинала църковно-славянската цареградска Библия от 1871, след което, доколкото знам, има друго издание 74-та, но се колебая да не би да има второ издание същата година 71-та. И затова не смея да го нарека 74-та година второ издание, може би е трето. Следващото е 79-та и идваме до Виенското издание 85-та година. Именно Виенското издание се поверява в ръцете на новия миров учител. Там езика е малко по-изчистен, малко по-разбираем до български народ. И в това Виенско издание още е запазен на звука ерей. Следващото издание 1912 година вече го няма. Може да се убедите, ако се замислите малко, за вибрациите, как звучи това име. В 12-та година той звучи аз съм си, си, звучи плитко, си. Представете как звучи съй. Усеща се дълбочина, има някаква дълбочина, това е ри. И това отговаря на истината и затова са запазили точно да работи мировия учител с тази Библия. Какво означава съй? Съй означава аз съм вечно съществуващия. Началото и края. Дума, която означава много. Първия и последния. Аз съм истинния, истинския. Тоест, тя е нещо като разковниче, тя е нещо като парола. И това е принос в тази Библия. Православната Библия, която се появява в 1925 година, няма го това наименование. Ето защо Елиас Рикс се е доверил на вкуса и усета на Петко Рачев Славейков. Да се въведат такива, има и други понятия от старобългарски език, от църковно-славянската Библия. Та, мировия учител вече има под ръка Библия, която, с която може да работи на земята като мисия, с която може да създава школа. Той е създал две школи. Защо са две? Ако искате, пак ще направя още едно отклонение. Защото всеки един миров учител, идвайки на земята, прави две школи. Задължително. Още по времето на Кришна, две школи. Зороастър, две школи. По времето на Моисей, две школи. Кои са тия две школи по времето на Моисей? За Зороастър не може да цитираме, защото нямаме информация. Те са закрити вече от пръха на времето. Ами Моисей създава външната школа, петокнижието, Тората. Пете книги за евреите, които да го четат вече колко години, 3000 години ги четат тия пет книги на Моисей и смятат, че това е най-великото. Обаче, те са написани на закодиран език. Четят и я разбират, я не разбират. Има моменти, които не се разбират. Защо? Ами те са за посветените тия моменти. И затова
За вътрешната школа, той казва, това е школата на моите левити. Това са учениците от вътрешната школа. За левитите има отделни книги. Талмуд и Зухар. Тези книги са свещени и евреите не щат да ги дадат на, да се препечатват на общо ползване за Европа. Те тълкуват петокнижието. Казват какви са тайните вътре. И с тия книги посветените равини в миналото са правили чудеса с Талмуда и Зухар. Това е за вътрешната школа. По същия начин Исус Христос идва преди 2000 години. Той също прави две школи. Не знам дали осъзнавате, дали си го признавате този факт, но той прави две школи. Първата школа, широката школа, 72 ученика. Има още по-широка школа от 3000 души, които са насядали там на поляната и той ги е нахранил с 5 риби. Те не са школа, те са като слушатели само. 3000 души слушатели, 72 души оглашени, външна школа и 12 души посветени. 12 души най-близкото обкръжение, които са вътрешната школа. На тях, тия 12, той им казал, само за вас давам тайните на Царството Божие. На другите не се полага. По същия начин, идва нов миров учител, прави две школи. Тайните на тия две школи има специална глава, където се разглеждат всичките аспекти. Коя е външната школа при учителя, коя е вътрешната школа. Казах, че се отклонявам малко от темата. Та, като миров учител, на него му се дава да работи с Библия, която, за да се повери в ръцете на миров учител, тя е била най-точната, най-силната Библия в целия свят. Защото най-великите преводачи, лингвисти, се е превеждали тази Библия. Няма по-силна и по-точна Библия за целия свят от тази 1871 година. Библия, която небесното ръководство и иерархия поверяват в ръцете на миров учител, а ние я отхвърляме масово. Елиас Рикс и доктор Лонг, които са работили върху Библията, сега са ръководители, доктор Лонг е ръководител на методистката 50-на, как да го наричам, евангелска църква, доктор Лонг. Протестантите, които техният водач е работил върху тази Библия, не я приемат. Що не я приемат? Тя е, защото български книжовници са работили върху нея, тя е православна, тя е на българите само. Затова не я приемаме. Не е чисто протестантска. Добре, тогава православната църква да я приеме. Не, православната също не я приема. Тя е правена от протестанти, тя е протестантска. Никой не я приема. А тя е най-точната, най-силната. И с нея учителя, като сложи ръка върху нея, почва да тече словото. Прави чудеса. И никой не ще да я приеме. Парадокс. Другото е скрижалите. Скрижалите, които на учителя му се диктуват. Казах, че скрижал означава, когато Господ говори, тогава нямаш право на редакция. Да. Да умуваш, трябва ли, не трябва ли. Просто пишеш, преписваш, диктуват ти така, както ти го каже, така е. Сега, кои са скрижалите? Започваме с десетте словесни скрижали. Първият скрижал. В български език няма единствено число на скрижали. Съществува думата в речниците навсякъде в множествено число. Тоест, в литературно погледнато,
ние трябва да приемем, че думата скрижал е само в множествено число. Добре. Обаче, ангелът, който идва на земята и който диктува третия скрижал, се изразява така. Това е скрижалът на живота ви. В единствено число. Значи за небесната култура има единствено число, за българската култура няма единствено число. Е, ви, както искате, го приемете. Ако искате според едните, ако искате според другите. Та първият скрижал, затова съм се изразил първото послание, първата част на скрижалите, да бъда по-коректен спрямо българската историография и литературознание. Това е книгата Хио Ели Мели Месаил. Много древна книга. Тук някъде трябваше да има снимка на тая книга. А сега не. Не мога да я намеря. Записана е във Варна през 1897 година. Тя е дело на Светия Дух, на Бог Йехова, на Господ Савоот. Много е трудно да си го представим. Тези богове, които слизат на земята, те не могат да слязат на замърсена почва, на мъртва материя и да седат на стола и да те диктуват. Значи боговете слизат отгоре, ето това е една окултна тайна, една трансцендентална истина, слизат върху жива тъкан. Най-духовният, най-чистия, най-благия, най-свещеният човек в целия свят тогава е бил Петър Дънов. Те слизат върху душата му, отгоре. Още не са на физическото поле. И слизайки върху душата му, те започват да диктуват. Те стъпват на земята чрез тялото и душата на Петър Константин Дънов. Тази книга е Гласът Божий, Словото Божие, страница 196. Откъси от тази книга, откъси, това е 237. Чудесно, много благодаря. На 237 може да видите първото издание, не е първото издание, не знам кое е. Ей, колко пъти отмятах. 237 година, Хио Ели Мели Месаил, Глас Божий. Издание, това е Старозагорското, предполагам, издание от 1904 година. Но още тогава са знаели, че това е Глас Божий. Това не е глас на Петър Дънов. Не е глас на Бен Садуно. И добре, като знае, че е Глас Божий, какво става? Нищо. От тук влиза, от там излиза. Да, Глас Божий го оставя. Не го осъзнава. Но това е Глас Божий. Това е нещо свещено. Втората част, втория скрижал, получен в периода от 14 септември до 23 декември 1898 година. На следващата година. Виждате какви усилни години. 97-ма се дава първия скрижал, 98-ма се дава втория, дава се третия. Колко е наситено с енергии Господни. Втория скрижал вече се казва Велико изявление на Божията сила. Това наименование съм го взел от думите на самия учител, който така го записва като диктовка. Това са тайни разговори между Духа Господен и Петър Дънов. Разговорите са пет. На 14 септември, 20 септември, 26 септември, 18 ноември и 23 декември. Пет разговора, които съединени заедно ти правят скрижал. Учителят Петър Дънов го описва това в писмо до своите ученици и в писмото той казва: Господ ми каза, че е помежду ни вече и че нашите и вашите имена са записани в небесните книги на живота. Писмото от 26 септември. Какво значи Господ е помежду ни вече?
Чете между редовете. Никъде не е казано, че помежду ни вече означава второ пришествие, че на земята е започнало второто пришествие. Западната култура, те не уважават първото пришествие, а камо ли второто пришествие. На първото пришествие написаха на Исус от Назарет, че се оженил за Мария Магдалена, че имал деца, че избягал във Франция. Глупости на... Няма се доизразявам. Една бележка. Още се молят на Джизус. Нали, което няма нищо лошо, но все пак е отклонение от логиката. Нали? Не на Христос, а на Джизус се молят. На Исус. Да. Трябва да поясним разликата ли. Разликата е, че Исус е тялото, човека, който е дошъл в плът на земята, а Христос е духа, който влиза в тялото. Какво означава тази? Това е друга тайна. Теософите духа. Друга тайна, която учителя в беседи, между другото, споменаваме. И който е събирач на такива тайни, веднага си го взема като безценно свидетелство, че Христовият дух е един и същ в вековете и в хилядолетията. И че той слиза на земята в тялото на Кришна, Христовият дух. В тялото на Буда, Христовият дух. В тялото на Исус, Христовият дух. В тялото на Бенсадоно, Христовият дух. Питат го учителя, ти Христос ли си? Не съм, но Христос е в мене. Езотерични тайни. Третия скрижал, което ви го показах, това е третия скрижал. Където ангелът казва, това е скрижалът на дома ви. Официално оповестява новината, че е даден скрижал на човечеството. Някой да го осъзнава, някой българска академия, друга академия в Европа. Никой. Третия скрижал е призвание към народа ми, диктуван на 8 октомври 1898 година. Изкушавам се, между нас казано, да ви запозная с някои неща, които противовест на цялата политическа кампания. Този ангел от висшата иерархия говори за Русия. Господа политици, много се извинявам. Не говорим ние тук събранието, не говоря аз. Ангел небесен говори за Русия. Като казва, че трябва и дошъл с тази мисия да махне тази вражда и настроение на българския народ към свята Русия и към братския него руски народ. Да премахне тази вражда. Да почнем да се обичаме. Да се тачим. Защо? Защото българите сме пратени като пионери да дадем писмеността, да дадем Божието слово на руския народ. Те трябва да го приемат така, както Мелхиседек е приел дан от Аврама в Стария Завет. По този начин и Русия приема дан от българите и в бъдеще ще ни се разплаща. Е, описал съм, че в изминалите векове още не се е почнало да се отдава чест и слава на българите за тая цел. Даже в енциклопедията, която е направена в Петербургската академия по времето на царица Екатерина Велика, направили са сборник от всички езици на света. Всички до един са описани, без един. Само български е забравен. Много интересен факт. Бе, как така? Българите, които сме им дали езика, осъзнателно го пропускат. Е, не искам да го кажа като настройване. Та,
мисля, че беше сръбския писател Вук Караджич, вижда несъответствието и пише специална книга, допълнение към сборника, руския сборник, за българския народ, за българска реч, за български език, да, и писменост. Четвърто послание. Това са 10 свидетелства на Господа. Четвъртия скрижал. Продиктуване са на 13 февруари 1899 година. Вече сме в третата поред година на началото на второто пришествие. 99-та. В град Варна. Какво представляват 10 свидетелства на Господа? Ще ги прочетете. Не искам да се отделяме толкова време. Ако всяко едно почнем да го четеме, ще ни трябва до вечера да четем. Тази глава с скрижалите е много дълга. Това са 10 въпроса, които Господ е се обърнал към всеки човек на земята. 10 въпроса, в които ние трябва да отговорим. Ако искате да ставате Божии чада, които Господ да ви уважава, да ви учи, да ви спасява, наставлява, ръководи и възражда, трябва да се отговорят на 10 въпроса. ...99% от цялото земно население не могат да отговорят положително на 10 въпроса. Трагичен факт. Сега вече населението е 7 милиарда и половина. 99%. В останалия 1%, 0,998 хилядни могат да отговорят положително. Но или не искате ли се колебаете, или ги е страх да не се лишат от земните удоволствия. Значи от останалия 1%, 0,990, може, почти целият процент, могат, ама не искат. И само 0,002% от земното население ще отговорят с радост, вярност и решителност на 10 свидетелства. Какво прави това? Като умножите 7 милиарда и половина по 0,002, това прави приблизително 144 хиляди души посветени. В Библията е описано, че има такива 144 хиляди души, са облечени в бели дрехи, апостол Иван ги е описал. Което значи, че те вече са там. Изпълнена е бройката. Обаче учителя казва, не, във всяка една епоха има 144 хиляди. Тези са за епохата на рибите. Сега в новата епоха се отварят врати, има мегдан за още 144 хиляди. Който иска, айде, влезте, запишете се там. На 7 милиарда и половина, 0,002. Знаем от Новия Завет, че по волята на Господа на земята и на небето има 144 хиляди души, които са с бели дрехи, изпрани с кръвта на Божия агнец, които са с печат върху челата като служители верни и мъдри на Господа. Описано е в Откровението на Йоанна, 7 глава, 4 стих, 13 стих, 14 стих. А учителя Петър Дънов уверява, че във всяка епоха се сформира свято братство от нови 144 хиляди. Първо, чрез писмено свидетелство на 10 въпроса. Трябва писмено човек да застане пред душата си и пред Господа, да няма свидетели други и да отговори, иска ли или не иска, стиска ли му или не му стиска. Учителя казва, спасени има много, те са хиляди и милиони, но ученици малцина. И до това време, когато Йоан е писал своето Евангелие, е имало 144 хиляди ученици. Тук не се разбира обикновен ученик с букварчето от първо отделение. Окултен ученик. Това е ниво. Окултен ученик, това е на ниво светия. Толкова чист, толкова духовно посветен, толкова много знания да има.
И учителят завършва. От тогава насам колко ученици са се записали? Аз казвам. Те са 288 000. Тоест два пъти повече. За изминалите 144 000 светии са били необходими скрижалите от планината Синай. А за днешните 144 000 са необходими нови скрижали. Ето защо Господният дух, Божия дух и Христовия дух слизат на земята в края на 19 век и през кардиналните 6 години 1897-1900 с добавка 1903-1904 и дават свещените 7 скрижали за днешното човечество. За цялото човечество. Първо се дават на българите. 2 милиона избягаха, изобщо не искат да чуят за тях. Които са останали. От тях следващите, които избягат, избягат. Просто тези, които отиват в чужбина, не се чувстват българи. Колкото и да е тежка тук обстановката и трудно за живеене, трябва да се чувстваш българин, за да стоиш. Нищо лошо не искам да кажа за тях, но тези, които са останали, на тях е поверено 7-те скрижали. Те трябва да го дадат на славянството. С център Русия. Защо? Защото сегашните приказки срещу Русия са от черни по-черните, най-черни татя. А Святата иерархия казва, че бъдещето принадлежи на Русия, защото оттам ще излезе шестата раса. А сега де? На кого да вярваме? Който иска вярва на политици. Който иска вярва на иерархията. Иерархията, която всичко знае. И след като в бъдещето, бъдещата шестата раса ще се заражда от славянството с център Русия, и следващата школа на Бялото братство ще бъде на нейна територия, трябва да имаме едно уважително отношение, но почтително отношение. Не към политиците, към руския народ, към руската душа, към руската култура. Ние сме им дали писмената, ние им сме им дали езика, кирилицата. От тук нататък следващата школа ще е там. Учителя преди да се замине, ако не знаете този малък факт, последните му думи на земята са на руски език. Преди да издъхне, последните му думи са на руски език. И казал, че ще се срещнем в Русия. А една година преди това, когато той е в Арбанаси, не в Арбанаси, извинявам се, Марчаево, когато той е в Марчаево, са го питали къде ще бъде следващата школа. И в Марчаево имало един руснак, като представител на цялата руска нация, на руския народ. И той се обръща към руснака и казва: имаш ли карта? Този руснак, между другото, е бивш военен. Много добре разбира от карти и се ориентира. Имаш ли карта на Азия? Имам. Извади картата и виж къде Хималаите се допират до руска територия. Там ще бъде новата школа, следващия живот. Тайни и загадки. Петото свидетелство, петия скрижал, това е Божието обещание. Уважаеми приятели, Божието обещание не е още за нас. Не е. Божието обещание е за тия, които изпълнят 10-те изисквания, 10-те поръки. Ти трябва да отговориш на 10-те въпроса. Трябва да заявиш своето желание, да ставаш посветен, да вървиш, Божи служител да бъдеш. И тогава пред тебе идва Божието обещание. То важи само за тези хора, не важи за нас. За да се уверите, че не говоря празни приказки. Какво означава обещанието? Какво обещава Господ на тези хора? Той се обръща първо към Петър Дънов, но това важи за всеки човек, който е достоен обещанието да бъде за него. Знай, че стоиш пред мене, твой Господ. Ти, който от сега ставаш мой.
От сега ставаш мой. Поверяваш всичко в моите ръце. От сега аз сам ще те ръководя. Сам ще промишлявам и уреждам всичко за тебе. Аз ще те уча все, що трябва да вършиш. Ще лягаш и ще ставаш под моите крила. Аз ще бъда страж над тебе и окото ми ще бди за съдбините на твоето сърце. Ще ме призоваваш рано и ще ти отговарям в утрешните зари на зората. Преди да повикаш, ще ти отговарям, преди да пожелаеш, ще ти давам. Представете ли си това ниво? Ниво! Преди да пожелаеш, ти го вече го имаш. Той ти чете мислите. А ние сега какво? Молим се, със седмици се молим. Няма отговор. Искаш нещо да си пожелаеш, не ти се дава. И затова се появило това течение в човечеството, атеизма. Казва, няма Бог, няма такова нещо. Ето, молим се, няма файда. А това ниво, преди да повикаш, ще ти отговарям, преди да пожелаеш, ще ти давам своите божествени дарования. Ще бодърствам за всичките ти нужди. След всичко бъди винаги готов да изпълниш всяка заповед, която ще ти дам. Правило на живота ти ще бъде всичко да изпълняваш, за всичко да благодариш. Много висока степен. В Библията също е казано, за всичко благодарете, апостол Павел. На всичко се радвайте. Е, малцина го могат. В най-трудни моменти на живота, когато ти идва да изругаеш, ти трябва да благодариш. Много е трудно. Бог продължава. Аз съм. Аз, Бог един, ще те утвърдя във всичко и мирът ти ще изгрее като утренното слънце на живота. Божието обещание предполага полагане на съответния изпит за нас, да бъдем достойни за високото духовно ниво. Кое е това високо духовно ниво? Окото Господне да бди постоянно над нас. И както се казва в 91-и псалом, изпратих ангелите си за тебе да те пазят във всички твои пътища, ногата ти да повдига, да не се спъниш някой камък. Никога да не се спъваш. Ще летиш над земята. Много високо ниво. Това Божие обещание за кого е? Някои вече са стигнали до това ниво. Други ще го достигнат след една година, трети след 10 години, четвърти след 100, 1000, след 100 000 години. Песимизъм ли е това? Не. Оптимизъм е, защото все някога, всеки един човек на земята ще достигне това ниво и Божието обещание ще се отнася за него. Някога ще стане. Целта да оповестяваме тази част, този скрижал, не е да ни отчая, а да разберем какви блага ни предстоят, какви изпити ни чакат, какво ниво трябва да достигнем. И най-важното, свързано с темата на книгата, да вникнем чрез 10-те скрижали до окултната сила на сакралното слово. Коя е окултната сила на сакралното слово? Божието обещание съдържа още по-велики истини. Първо, че ще получим любовта Божия. Второ, ще бъдем заведени до изворите на живота. Никой не си ги представя. Какво чудо на чудесата е. Трето, ще бъдем нахранени с изобилието на Моя вечен дух. Това е цитат. Нахранени с изобилието на Моя вечен дух. Четвърто, пето, ще оживеем във вечен живот и ще станем синове и дъщери Божии. Аз съм Господ, цитирам, Твой, който ти говори сега. Кажи на моите братя волята ми. Кажи им, аз съм техен спасител, който ги води с крепката си ръка. Кажи, аз съм, който ги уча и опътвам повседневно в пътя на живота. Всичко, което имат, аз съм им дал. Благослови ги в моето име, за да приемат изобилието на моя дух.
Шестия скрижал. Шестото послание на скрижалите, наречено Седемте разговора с Духа Господен. Даже имаше и отделна книжка. Седем разговора с Духа Господен. В един общ скрижал. Те стават вече през новата 1900-та година. За този вълнуващ момент разказва доктор Вергилий Кръстев. Цитирам. Идва денят, това е 25 юни 1900-та година. Пак през юни. Виждате, значи колко? Сега сме 13-ти. Още толкова. Това е било свята дата. В дома на дядо поп Константин Дъновски, пребиваващ и изпълняващ службата на свещеник в местната църква в град Нови Пазар, се явява Духът Господен над Петър Дънов и започва да му дава словото, включено в седемтях разговор. Още едно знамение се сбъдва пред очите на дядо поп Константин Дъновски. Знамението за прославения вожд, който иде и който трябва да дойде. Знамението е осъществено. Прославения вожд е вече изявен. А това е времето от 25 юни 1900 година до 8 юли 1900 година, когато Господният дух пребъдва с Петър Дънов. Така започва новия 20 век, който е век на проявения вожд на светлината, на Господнята виделина и на Божествената слава чрез Словото на Бога. Това е век на Словото на Всемировия учител Бенса Доно. За автентичността на шестото послание говори самия учител. Той лично споделя в писмо от 10 юли 1900 година за характера на разговорите. Седемте разговора с Бога. Те са осветени и те са диктувани. Той си го признава лично. Цитирам учителя. След това Господ чрез духа си ми заповяда да пиша. Това не е беседа. Това не е лекция. Изразът Господ ми заповяда да пиша. Това значи скрижал. В момента се ражда скрижал. Да пиша това, което имаше да ми каже. След това в седем разговора ми изложи всичко, което за сега трябва да знаем, как стои неговата воля спрямо в синца ни. Изключително важни и ценни думи. Седмия скрижал, седмото послание, отново в седем разговора. Първият, те са обаче са разхвърлени в годините, първият е продиктуван на 1 октомври 1900 година с заглавие Трите неща. След това е вторият в 1903 година, третият, четвъртият. Мисля да не се спираме на всички. Времето напредва. Седем разговора са в седемте. Седмия скрижал. Отново са седем разговора. С този акт седемте свещени скрижала завършват. На директно диктуване. След което идва осмия скрижал, който е много интересен, той е особен. Това са така наречените 10 свещени молитви, които учителя е записвал под диктовка. След като са записвани под диктовка, са заповядани да го запише, значи, че това е скрижал. Кои са 10-те свещени молитви? Имате ги в книгата на 225-та страница. Молитва на Царството, молитва на Духа Свят, пътя на живота, молитва на Триединния Бог, лозинката, хвала Троичния Господ, царе на всички векове, молитва на избраните, молитва за плодовете на Духа и молитва на Духа. Като най-важната от тях е добрата молитва. Добрата молитва, казва учителя, е обща не само за човечеството, но за цялата Вселена. Добрата молитва, като прочетеш с нея, можеш да минеш навсякъде. Тя е един пропуск. Това е 224-та страница. Отдолу.
Осъзнавате ли какво означава добрата молитва един пропуск? Сигурен съм, че надали го осъзнавате. С нея можеш да минеш навсякъде. Добре, ама това не значи в плът да вземеш добрата молитва, написана на един лист, и отиваш на границата и казваш, ето аз имам добрата молитва, да, заповядай, мини. С нея можеш да минеш навсякъде във Вселената. Ама нямаш тяло. Няма листове. Няма нищо материално. Тогава как ще вземеш добрата молитва? В ума си? Не може. Със смъртта всички клетки в мозъка гният. Цялото ти знание, цялата ти памет гние. Ума, всичко, което си го спечелил цял живот, изчезва, разлага се. С ума си не можеш да вземеш добрата молитва. Ама аз ще я науча на Исус. И да я научиш, не можеш да я вземеш. Виждате колко е тайно, колко е странно, колко е чудно. С нея можеш да минеш навсякъде. Ама как? Когато тази молитва е запечатана в сърцето ти, със сърцето можеш да я минеш. От сърцето ти е запечатваш на аурата на душата си, около тялото ти. Когато тялото ти остане на земята, с аурата продължаваш. А ако в тази аура има запечатана добрата молитва, минаваш навсякъде. Ако я няма запечатана, тя изгнива заедно с всички клетки на мозъка. Това е тайната. Сега за последната, молитвата на духа. Докато добрата молитва е дадена на 17 януари 1901 година, молитвата на духа е дадена чак през 22 година. Виждате какъв огромен период от време. 10 свещени молитви, но са диктувани. Молитвата на духа е една от най-святите молитви. Тя е предназначена за духовно посветение. И действително, като почнете да я четете, а ако почнете да се признавате какво може да свършите от нея и да изпълните, надали ще може да отговорите утвърдително на всяко изречение. Това е молитва за всеки, който познава Господа лично. Лично. А не всеки, който си чете тук на маса, сме седнали, дай да я прочетем. Да, готово, ще я прочетем. Прочитаме тък, свършваме, готово. Е, вече я знаем за тая молитва. Нищо не знаем. Нямаш личен контакт. Обикновените хора нямат това ниво, затова много трудно я приемат. Те не я разбират. Чрез описания контакт на духовно посветение с Господ, в края на молитвата ние разполагаме с едно от най-пълните определения на Господа. Човечеството още не си е въобразявало, че има такова определение. Какво представлява Господ? Цитирам. Той е светлината за душите ни. Простор за умовете ни. Разширение за силата ни. Крепост за духовете ни и пълнота за сърцата ни. Кой може да го разбере? Хора с основно образование? Абсурд. Хора с средно образование? Абсурд. За вишистите има шанс, защото те могат да боравят с абстрактни понятия. Има шанс. За духовните хора, които нямат висше образование, но които са работили със словото години наред, има шанс. Те са се научили да боравят с абстрактни понятия. Абстрактно понятие е да можеш да се поклониш на любовта. Това е абстрактно понятие. И затова е казано Бог и любов. Тоест, любовта, това е Бог. Подобно описание извън човешките литературни норми, защото е трансцендентално, което ви го прочетох. Определението на Господ. Никъде го няма в нито една беседа. Само в молитвата на духа има такова определение. То може да се разбере само в окултна светлина. В обикновена светлина не може. Като цяло таинствената молитва на духа е кабалистична. Затова е завършва с печата на върховните три сефири. Печата. Кой е печата? Венеца.
Първите три сефири в дървото на живота са Кетер, Хокма и Бина. Кетер най-отгоре. Венеца със седемте цвята. От него започва даването на знанието, което почва да тече надолу. Кетер го казва на Хокма, мъдростта. Хокма го дава на Бина, която е висшия дух, съответства на територията, в която започва да се изпълняват Божиите желания. Те се изпълняват със силата на любовта, със силата на мъдростта, със силата на истината. И когато теософите говорят за Бина, те казват да, Йехова е Бина. Дух от трета степен, от иерархията. А в друго място в Библията пише Йехова, ти си Бог. Това е преведено в съвременните редакции. В оригинала на еврейската Библия пише Йехова, ти си Елохим. Тайна Господня. Ти си Елохим. Кои са Елохимите? Това са дървото на живота. Включително Бина. Бина, това е територия на Елохими. Какво казва учителя за добрата молитва? Той завършва с печата на върховните три сефири. Ти си венец и слава в живота ни. Тоест, върховната молитва е Кетер. Върховната, най-висша сефира. Славата на Бога. В кабалистичен прочит, венецът е най-висшата сефира, Кетер, най-върховната еманация на Бога. Първата от десетте сефироти. Тя е бялата сефира. Престолът Божий. Кетер заедно с следващите две сефири, Хокма и Бина, представляват славата Божия. Какво представлява славата Божия? Триъгълника. Представете си го. Кетер най-отгоре, Хокма и Бина образуват триъгълник. В пентаграма, нали знаете триъгълника къде се намира? Там, където е окото Господне. Тайни и загадки. Този триъгълник какво представлява? Елементарно погледнато, тримерно, то представлява покрив. Нали така? Е, когато в 91-и псалом четем за покрива на Всевишного, какво означава? Тия тайни думи, когато си под покрива на Всевишного. Моисей не е обяснил какво означава. Обаче ние вече знаеме. Това означава да живееш под покрива на Кетер, Хокма и Бина. Добре. Пак мина доста време. Деветата част на скрижалите, деветото послание е наречено Завета на цветните лъчи на светлината. Много добре познавате тази книжка. Тя е скрижал. 70 години или 80 години се разпространява между братята и сестрите в Бялото братство. Никой един не го осъзнал, че държи в ръцете си скрижал. Защо е скрижал? Ами защото Петър Дънов си признава, че тази книжка е написана под диктовка на Христовия дух. Христос ми се яви в Арбанаси и ми диктува 6 месеца, той пише. Цитирам го. Тази наредба не съм я дал аз, а я дава Господ. Край на цитата. Уникалното на посланието е астралния поглед върху библейските стихове. Имате ли понятие, знаете като тая книжка, всеки може би я има. Какво представлява? А, така. Какво значи астрален поглед върху библейските стихове? Това е факт, който по това време никой на планетата Земя не е можел да осъществи. И най-големите професори, академици, научни институти не могат да го направят. Само един човек може. Петър Дънов. Използвайки дарбата си на астрално виждане, учителят Петър Дънов е групирал стиховете по цветове и по духа, който ги изявява. С други думи, учителят вижда, че всеки библейски стих свети с определен цвят. Ние го приемаме на вяра. Той го вижда.
групира стиховете по цветове и по добродетелите, на които те съответстват, и ни разкрива тайната, кой е Божественият дух, по чието ръководство са словата на всеки цвят и на всяка добродетел. Това е уникален подбор в целия свят, граничещ с чудо. Тази новина няма да я разберете в никакво предаване по телевизията, нито във вестник. Защо е чудо? Защото подобен сравнителен и функционален анализ, подобен синтез на словесен текст на базата на астрално виждане и чуване, на базата на трансцендентални усещания за живо цветово присъствие и съприкосновение, надхвърлят стократно възможностите на всички научни институти и реномирани университети на целия свят. Стократно! На този фон, окачествяването на световния научен елит за способностите на Петър Дънов на ниво селски знахар звучи нелепо и смайващо неграмотно. Смайващо неграмотно. Учителят говори за духа на любовта, духа на живота, духа на светостта, духът на мъдростта, духът на душата, вечният дух, духът на истината, духът на силата, духът на благодата, духът Христов, диамантените бели лъчи. 227 страница, ще ги намерите на всеки дух какви лъчи съответстват. Седмото, самото им прочитане, например, само факта, че ние четеме, ние се свързваме с тях. Тие велики духове, които съвкупно образуват Господ. Това е другата тайна. Как може Господ? Насякъде казва, даже и мусулманите, Господ е един. Е един, ама в множество. Съвкупност. Затова думата Елохим е името на Бога, но думата Елохим означава женски род, множествено число, преведено от иврит. Кой го осъзнава това? Никой. В православието поне никой. Женски род, множествено число. Много ви е странно, нали? Но това е голяма сензация. Може ли Бог да бъде женски род? Може. Нали, жената е тази, която ражда. Тя създава световете. Тя създава живота. Това е съответствието на физическото поле. Но то има корелация горе. И затова всички рисунки, където го рисуват Бог като белобрат старец, наивно, наивно. Не е така. Десетата част на скрижалите. Десетия скрижал. Какво представлява? Това са корона от диаманти. Представете си една корона, огромна корона от 1000 диаманта. Това са живите диаманти на магическите формули, които са дадени в книгата, която някои от вас имат. Действително с формулите са повече. Но все пак спрях се на числото 1000 като най-свещено. По етимология на думата тези формули са магически, така ги е нарекал учителя. Цитирам, в синца трябва да имате такива магически формули. Второ, формулите винаги предхождат словото на мировия учител, предадено в алегории и притчи, или в беседи и лекции. Алегории и притчи при Исус, беседи и лекции Бен Садоно. Учителят започва и завършва всяка беседа с формула, което значи започваме Словото Божие с скрижал. Част от скрижал. От диамант от короната. Формулата е ключ, с който се отварят тайните на природата. Накрая вижте, прочетете всичко, каквото тук се съм оповестил за десетата част на скрижалите, десетия скрижал. Какво съдържат формулите?
Но трябва да направим едно уточнение. До тук говорихме за скрижалите само в словесна форма, като думи. Но на този свят съществуват и несловесни скрижали. Един факт, с който трябва да се запознаем. Значи, имаме словесни и несловесни. Десете скрижала са словесни, които ги изредихме до тук. Кои са несловесните скрижали? Жанровото разнообразие на словесните скрижали е голямо. Ние ги намираме като заповедите, десетте Божи заповеди. Като завет, като писмо, послание, песен, беседа, разговор. До тук ги изредихме колко разговор има. Като каменен надпис. Например, скрижали, словесни скрижали в каменен надпис имаме на Рила, където е чешмичката ръцете, там има една скала. Имам тук една снимка. Ето тази скала, която са нарисувани думите и до тях има несловесни скрижали. Несловесните скрижали, ще стане въпрос за тях. Несловесните скрижали биват като абревиатура, като числа, като цветове, мелодии, геометрични фигури, картини, снимки, чертежи и предмети. На 234-та страница може да видите как изглеждат на Рила издълбаните в камъка несловесни скрижали. Друг вид несловесни скрижали. В книгата Завета на цветните лъчи. Това са несловесни скрижали. Вид несловесни скрижали, които са в книгата Завета на цветните лъчи. Защо са скрижали? Защото това е символа на Светия Дух. Това е символа на Христовата школа в Палестина при Исус, а това е символа на всички духовни школи преди Исус на Стария Завет. Шестограма, който го познават като Соломонов знак, но Соломон го е взел от Индия. Всички школи преди Исус. И сега ние разполагаме с нов знак, в книгата Хилядата формули съм го публикувал. Това е пентаграма, който Господ го дава на новия миров учител и му казва, ще работиш с този знак. Ще правиш школата си с този знак. Имате го на 234-та страница в черно-бял вариант и го имате в цветен вариант на втора страница на корицата. Мога да ви покажа още един скрижал във вид на рисунка. Това е чешмата със сърничката и вграждането в нея на песента Химн на великата душа. Скрижал във формата на рисунка. Скрижал във формата на геометрични фигури. Бялото братство, котвата, триъгълника с върховните три сефири, кръга на Бога, вечното начало и цитат на стиха от книгата Псалми, глава на Твоето слово е истината. Това е оригинала на стиха, глава на Твоето слово е истината. Този оригинал е даден само в Библията на учителя. Защото действително истината е глава. Тя е най-отгоре. А тези богослови, които не разбират такива истини, те превеждат основата на Твоето слово е истината.
православна редакция пишат основата. Анализирал съм го в книгата за тайните на Библията от 1871 година. Мога да ви прочета свидетелство как учителя е давал и цветове като скрижали. Ленти, във вид на ленти. С седемте цвята. Мария Тодорова разказва за тях. Цитат. В Търново на Лозето имаше една сграда, която я наричаха Колибата. И тя се ползваше от всички, които идваха на съборите. На горния етаж имаше една стаичка, която наричахме Горницата на учителя. В тази стая той пребиваваше, отсядаше и там приемаше посетители. Тази стаичка вътре беше подредена по негов план и по негови съвети. В нея имаше поставени различни предмети и неща, които представляваха символи и скрижали на бялото братство. Имаше поставени чертежи, обозначени геометрични фигури, триъгълник с върха нагоре, триъгълник с върха надолу. Окръжности, сложни геометрични фигури, имаше поставена пентаграма, черно-бяла. После идва и цветната пентаграма в Търново, от чужбина. Другото чудо на чудесата, което го описах в книгата «Космическия разум се намесва». Учителя е в Търново и не е излизал в чужбина, откак се е върнал от Америка. Значи 20 и колко години. И въпреки, че не е излезал в чужбина, в Търново получават един голям пакет, 2 на 2 метра, обкован с ключ, дървена рамка, цялата картина на цветния пентаграм. Ето това го получават в Търново. Като учителя на тази картина се е разписал лично неговия подпис, без да излиза от чужбина, а тя пристига от чужбина. Как става? Тайни и загадки. Впоследствие е поставена една цветна пентаграма, виж вътрешната страна на корицата. Над вратите и по стените имаше поставени разноцветни ленти с цветовете на дъгата. Тези ленти символизираха цветовете на небесната дъга, а вътрешният им символ трябваше да ни свърже с онази книжка, която учителят бе издал, Завета на цветните лъчи на светлината. През време на съборите учителят в тази стаечка канеше групи от 10 човека. Група от по 10 души влизал вътре и се моля. Пред онези символи, които бяха окачени на стената. Символи, които извикват духовете. Които дават присъствие на енергия. И ти летиш. Изпълнен с енергия. Летиш. Блаженстваш. Такова състояние на душата, което ти навънка не можеш да изпиташ. Само в стаечката се изпитва. Цялата тази символика трябваше да представи, че тук се намират скрижалите на бялото братство и че тук човек застава пред светая светих на Божествения дух. Веднъж, казва Мария Тодорова, учителя ме заведе в стаичката, в тая светая светих, и ме остави сама да се помоля. Много рядък случай. Обикновено той влиза с 10 души, заедно се моля. И с тях излиза. Другата група пак влиза с тях и с тях излиза. Мария е единствена, която я пуска сама. Учителя стои отвънка. И той стоеше, казва, отвън и ме чакаше. Чака. След малко учителя влиза и казва, достатъчно е. Ама, погледнах го, искам да му кажа, че бих желала вечно да стоя тук. Той ми чете мислите и казва, не би издържал, ще изгориш. Представете ли си какви думи? В стаичката, ще изгориш. Какво има в стаичката? Учителя издава тайната. Аз временно свалих Светия Дух тук, за да имате среща с Него и една описност лична с Него. Е,
Кой е той селски знахар, който може да казва на Светия Дух да слезе? Отговорът е ваш. Тогава разбрах, че символите се превръщат в скрижали, когато Божия Дух присъства в тях. И действително тези 10 скрижали, словесни, тези символи, несловесни, стават скрижали за всеки един от вас, за всеки читател, когато му докоснат сърцето, когато повярва в тях, когато ги заобича като свещени знаци, тогава те стават скрижали за него. А иначе те си представляват просто илюстрации, графики, рисунки. Нищо друго. Съчетанието на словесни и несловесни скрижали е показател за смисъла на скрижалите. Какъв е смисъла? Да притежават висша сила, която да крепи избраните, да храни вярващите, да обнадеждава слушателите, че могат да бъдат спасени, благословени, оживотворени и укрепени. Амин. С това завършвам и този разговор. Благодаря ви за внимание. Благодарим. Кой ще му засеми? Добре, ако знаете текста на коя песен иска? Али на Такачета. На Такачета. Такането, знаете ли Такането? От Пелевитне. Да. Да. Thank you.
участък, както е свързано с светите брати Кирил и Методий. Може би трябва да направим един разговор за тях, за да може хората да знаят кои са истинските съставители на кирилицата. Сега се тиражира, че е Климент Охридски. Добре, нека така да го тиражира, но не отговаря на истина. Аз ви предлагам да благодарим на Петър. Аз знам, че всеки един от вас в душата си, в сърцето си е благодарен. И не случайно казвам, че който бил ми среща с Петър, след това ми пропуска следващо. Благодарим ти за нас и за всички истини и тайни, които да скрите от нас в тази книга и във всичко, което си написал. Дай Боже, живот и здраве, за да напишеш още. Да. И ви имам още такива срещи. И пак да се срещнем. Да. По-скоро.